коритото на дръндевата чешма в Сушица къпаха булки за здраве по традиция на Иванов ден. Обичаят е древен и се нарича капанак. Коритото на чешмата се запушва предния ден и се пълни с вода. Невестата, омъжила се през изминалата година, облича традиционна за ритуала носия. На чешмата тя идва придружена от своите кумове и оркестър. Застава на изток, прекръства се, хвърля до три пъти вода през двете си рамена и след това кумовете я изкъпват с бакарено менче. Тази година във водите на дръндевата чешма влезе 20-годишната Мария Христова. Това е много специално нещо за мен, много е хубаво за всички. На днешния ден най-важното е да запомним българските традиции, да ги спазваме и да бъдем такива, каквито сме създадени от много-много години преди нас. Тя се надява малката и дъщеря Вероника един ден да бъде на нейното място. Света Богородица да ви пази и закриля, пожела на Мария заместник кметът Антон Минев и дари икона на Божията майка и младенец. Всеки един, който участва в такъв един ритуал, дали в продължение на години или за първи път, той става част от една общност. И именно традицията е това, чувството за общност, чувството за едно съзнание и чувството за единна традиция. Това е най-ценното, което съхранява всеки един празник, включително и капанака тук в Сушица. Капанакът в Сушица уважи и народният представител Веска Ненчева, която от години е съпричастна в съхраняването и развиването на българските обичаи. Тази уникалност се усещам от много години. 20 години съм активен самодеен така деятел в читалище, народно читалище село Климент. И сега обличайки, т.е. 20 години аз съм носила автентична клименска носия. И сега обличайки носия, която е от Сушица, на моята приятелка, общински съветник госпожа Стоянка Кръстева, усещането е малко по-различно и може би по-комфортно. Това го споделих и с нея и това ми дава основание до година да заява, че с така на драго сърце отново ще облича нейната носия, за да се почувства автентичния дух на празника, уникалния празник, който е в Сушица. Усещането ми припомня моя капанак. 2015 година, предходната година бях сключила брак и 2015 бях изкъпана и аз като булка. Наистина усещането е страхотно, въпреки студа, който е, не се усеща от емоцията. Много е приятно, много е хубаво да продължаваме да спазваме традицията, да си помним корените. В празника се включи и заместник-председателят на местния парламент Анастасия Чулакова. Присъстваха много именици и желаещи, които също бяха изкъпани за здраве във водите на дръндевата чешма. После всички се хванаха дружно на традиционно метанско хоро.